Да се намали рекета върху бизнеса и трябва да се намали бюрокрацията. В България имаме 600 хиляди човека в обществения сектор. Това е твърде много за 2 милиона активно работещи хора. Този обществен сектор може да бъде оптимизиран и постепенно намален. Дали няма да бъдат замествани хора, които се пенсионират, дали ще се правят на места някакви оптимизации. Това е от една страна. От друга страна трябва дерегулация на изключително големи части от законодателството. Например, аз съм се занимавал с трудово право. Нашия кодекс на труда е от комунизма още останал на практика. Той въобще не отговаря на съвременните реалности на пазара на труда. Прави трудно и за работодателите да се справят с ситуацията на пазара на труда в момента. Конкретни предложения имате ли в програмата за увеличаване на доходите? Да, разбира се. Когато се намали данъчната тежест, доходите автоматично се увеличават. Когато се намали административния рекет, няма нужда да се плаща под масата на някакви бюрократи, които реално са едни пиявици върху организма на българския бизнес.